Здравей! Нека Бог да те благослови. Искам да те насърча днес. Може би си отпаднал, може би си разочарован или отчаян. Искам да ти кажа, че всичко това ще премине. Няма да е все така. Може би в момента преминаваш през долината на мрачната сянка. Може би пред тебе има планина, която е трудно за изкачване. Колкото изкачваш, сякаш върха на тази планина не се вижда. Но аз искам да ти кажа, няма да е все така. Може би очакваш някакъв отговор от толкова време. Чакаш едно съобщение. Имаш надежда в това. И в това чакане се разочароваш. Искам да ти кажа, няма да е все така. Знаете ли, Бог е създал всичко толкова красиво и хубаво. Но вижте, сезоните винаги се променят. Имаше зима, сега е пролет. След няколко месеца ще дойде и лятото. А след това идва и есента. Затова ти казвам, няма да е все така. Може би има проливни дъждове върху твоя живот. Но казвам ти, че идва време за едно прекрасно слънце, което ще огрее и на твой прозорец. Няма да е все така. Бог има отговор за тебе. Понеже ти чакаш, в това чакане стой твърдо и се надявай на Господа. Бог няма да те засрами. Вижте какво е написано в Исаия 40 глава, 28 до 31 стих. Не знаеш ли? Не си ли чул, че вечният Бог Йехова, Създателят на земните краища, не отслабва и не се уморява? Неговият разум е неизследим. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Даже младите ще отслабнат и ще се уморят, и отбраните момци съвсем ще паднат. А онези, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигат с крила като орли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Чакаш ли Господа? Не бой се. Бог ще обнови силата ти. Ти ще се издигнеш като орлите с криле. Словото казва, че ще тичат и няма да се умарят. Ще ходят и няма да отслабнат. Идва време. Няма да е все така. Бъди благословен.